Класацията с най-готините мацки в Зуза на първа позиция. Няма просто как да не ме изкефи, братле. Това е най-шик мацката на света, братле. Някой ми кажеш. Бате, ако не харесваш тая, ти си обърнал резбата, братле, на 5000%, братле. Само като я видиш как изглежда и разбираш за какво става, братле. Той е най-тежката милфка на света, братле. Ма тя май е млада, да е, че не е милфка. Как? Вземи си каката от рака, братле. Много е малка, голяма. Няма значение, брат. Много яко изглежда. Втората е, брат, Мияби. Много яки ушички има, братле. Виж ги как ги друска. Изглежда много яко, има всичко. Бие демидж, пръщи ги. Всичко ги прави. След това бих сложил Евелин. Наистина Евелин е много яка. Ама ми падна в очите, като не ми дойде в акаунт. Много е яка, ама шика и тя. И след това да приятелката е Астра Яо. Астра Яо и тя е много шик. И след това бих казал Джейн. Това ли е топ 5? Нали? Вивито... Вивито е яка, брат, ама само в това. В фенбейза й. В смисъл, тя е на 6-то място. Както и Бърнис. И Бърнис е яка в фенбейза й. Много я пръскат там. Но това е топ 5. Юшао, Мияби, Евелин, Астра Яо и Джейн.